Господин Борисов, очаквате ли приятелски съвет от председателя на Европейски съвет и изненадани ли са от отмяната на постановление 208? Първо, Доналд ни е от много години приятел и е нормално, след като сме изпечелили изборите и формираме сега коалиция, за да управляваме, да се интересува какво става в България. Но повече говорихме за нашите съседи, това, което се случва в Турция, особено в Македония. И разбира се, по 208 постановление аз не обичам да коментирам български работи, когато пред чужденци. Това, което разбрах, че президента Радев е казал, че на 7 ще има ново постановление с решение. Така че, ако нещо не им е харесало нашето, ще предложат ново. Това знам. Така че не съм коментирал тема, по която има ясно разписан срок за 7 април, че ще има ново постановление с нова наредба. Кое да коментирам поне. Състоянието обаче на границите, както казвате, че сте обсъждали, отмяната на такова постановление не е ли предизвикало изненада в Европа? Нарушение доста регламенти, които сме подписали също. Нямам навика да коментирам разговорите си, по принцип, но мога само да кажа, че по границата, оценката, която Доналд Туск е дал за България, за начина, по който се охранява, тя съвпада не само с моята, не само на служебното правителство и на президента Радев, но на всички над 1000 граничари европейски, които са по границата, на целия Европейски съюз. Така че от тази визита само можем да се поздравиме като българи, че Европа вижда, че нашата е най-добра охраняваната граница. И това е заслуга както и на нашето правителство, и на всички останали. Доналд! Бай-бай! Хайде, бай-бай! Thank you for our meeting. Да. Така че, това те са наши приятели, те са наши партньори, те не са ни началници. Ние не сме, как да кажа, послушковци, както ни наричаха. Хората са заинтересувани да дадат и пари, да дадат още хора за защита на границата, да се реши мигрантския проблем. От войните до включително това, което се получи като наплив на милиони мигранти в Европа. И ние всички солидарно трябва да се опитаме да решаваме тези въпроси.